Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Иван Янев повдига една много интересна тема за работата на хибридните системи в формулата, като пита дали има лимит в тяхната работа, колко мощ могат да дадат по време на движението на автомобилите, дали това е един от компонентите, хибридната част от задвижващата система, чието развитие не е лимитирано. Всичко е лимитирано в Формула 1, включително лимитирана е енергията, която може да се генерира по време на движението на един автомобил. Това са 2 мегаджаула, а могат да се използват 4 мегаджаула по време на всяка една обиколка на пистите от Формула 1. Като естествено, тези 4 мегаджаула трябва да се генерират в рамките на 2 обиколки, най-грубо казано. Има лимити по отношение на самата задвижваща система, по отношение на начина и на работа, по отношение на теглото, ако щете, на всички компоненти. Така че и в тази сфера нещата са ограничени. Въпросът обаче е чрез електрониката, примерно, кога, какво количество допълнителна енергия към задвижването от двигателя с вътрешно огряване се добавя, по какъв начин, колко ефективно се генерира енергията при спиране, отвъртенето на турбото. Всички тези дребни наглед компоненти, формирайки, да речем, тези 2 мегаджаула енергия на обиколка, до каква степен всичко това се използва ефективно, т.е. не се разпилява, било под формата на топлина, под формата на триене и така нататък. Така че има действително лимити, но няма лимити в ефективността на използването. И това е целта на новите правила в Формула 1, да станат автомобилите наистина много ефективни, много близки до реалните, модерни, съвременни коли, които хората използват в ежедневния си живот. И има много сериозен напредък в тази сфера, защото примерно при тази трансформация на енергиите, наученото във Формула 1 може да се ползва реално в серийното производство. Да, там циклите са различни, нивата са различни, но все пак, ако щете, дори софтуерните решения могат да се трансформират след това в серийните коли. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.